Не знаете как да играете! Къде сте с гегата, кои са? Ком да ви най-бесет да ви е съроди! Аз съм Непокист! Да викнем ли полицията? Всякът се ревайват, сигурно пак ще го убият. Ще викнеш кура ми, брат! Превели това оръжие, предавам се. Предавам се, господин полицай. Къде отиваха тия с гегата, ще им ба майката мръсна гад? Предаваме се. Где са тия педераси с гегата? Не знам, ето виж тук гигата. Ей! Те го имаха майката. Ти не знаеш кой да се сме. Ти пак ще ми кажеш, че не знам кой е. Ай чекай, бе! Много добре знам всичко. Ай май ти, бубе, ти ще отня игра вече. Той е ненормално. Значи гледат ми стрима тука, не може един модератор да направи. Не можаха хората да пригледаш хубаво, дали има още модератори и ти. Ма доста ти тука. Бах ти неадекватните са всички. И после да играе, как да се играе нормално? То брат ми, какво да му пи? Бамвай ги, бе! Пак има модер. Еми бамвай го! Пак Ма не има! знам кой е. Ей го. Не знам кой е. Ми наблюдай го и го разбери. Ето го. Аз ли да ви уча? Аз ли да ми Гласа ми мутира. Браво, спаси Делян Певски, спаси Делян пак ще Певски. Кмете оправи го, но там диктат. Оправи го, няма смисъл така. Господин Вие кмета ли сте? Бах ти, аз трябва да ги уча как да играя. Дръчо мафия! Пълна ли го фрерия, брат? Долу ще откачи отново. Махай се, педерас! Бах си така тя. Има още! Банни стримона! Банни стримона! Банна го. Стой на едита ти казвам. Като виж някой, че той не мога да разбере, защото бяга. После в чата ми пишат, ти играеш на едита! Ще стоиш на едита, не ми пука, брат. Като тролят на едита ще стои, защо не ми пука? Добър ден! Дайте ми шибан лиценз за оръжие да ги стрелят, защото ще повесте я! Тъпите тролери, гадни мръсти! Тъпите тролери! Полицията, ако ще си върши работата, да си върши, ко ми бяга на майка си путката? Ей, сега ще ги натера! Ще разстрелва полицията ли? Полицията трябва да някакъв много паметен. Пак ти насрал! Махай ги тия от полицията! Тия полицаи ги махай, Веник! Тия нещатата полицаи бягат! Тия се смушарят да те знаеш контроля. Тия полицаи да не са на смяна повече! Вижте, даже с мен. Кой? Кой искаш и ти? Мастърчо! Мат старо бувки, брат! Абе да първо това, защото кмет са нерви, бе. Кмете оня дете на трош, аз го убих, да значи джукласата и на трош, аз го убих. Приберете джукласите, ако може някак или... Аре мокни да не те обезглавите. Да не бъдеш банати ти. Много добре знаем кой да бамаме, аре мочи. Бам целия сърва, ще да бам на тебе, майка ти. Ще бам на тебе, майка ти. Не. Брат, повече няма пускам лайфи, защо не ми пука? Той не знае, че това ще е качено. Най-малките. Бригна го. Направо повестявам, че ги научат всички ти откъде изгряват слънцето, брат. И защо не ми пука да ги лежа? Къщата им направо ще стане... градско сметище запалено. Сауна. Не се ядосвай, бе, не се ядосвай, бе. Как да се ядосвам, като проваля целия ролплей, цялата ситуация, брат, в ролплея и лайфа? Брат, това е нещо нормално, бе. Нормално, ма как да е хубаво на хората, които гледат? Няма го. Значи, като прави ситуация, накрая направим ситуация, влизат да тролят и накрая почват да псуват. И не знам си кой да обсъждат. Направете го лайтлист сервера, брат, си няма да има такива работи и служете. Ами аз им го повтарям от 5 часа, те един лайтлист не мога да правят. Бах ти, бе! Господин кмете. И ти ме изнервяш, Веник се. О, даже не е. Ще кажа аз защо. Защо? Какво са направил? Аз опитам да бамвам. Господин кмете.
Кажи бе! Може ли един въпрос? Къв? Нали там си говорихме за най-първите права да говориш с другия господин, да мога да ревайвам хората. Ето е кой каза. И не знам, аз трябва да говориш с него. Ще му дам права да ма хилва. Те да знам. Говориш си? Той направи като Game Quartz сървър стана и бах майката, къде очакваш ролплей?